Здравейте, приятели! Днес искам да обърна вниманието ви на един много интересен феномен, който засяга всички ни. Нашата зависимост от социалните медии, от Facebook, от Instagram, TikTok и така нататък. В тая лекция, когато използвам Facebook, ще бъде казвам дъщи, все що е с нахо, значи Facebook ще бъде и за другите. За да не ги изборявам. Да не се губи време. Сега ви може да си кажете, ах, то всичката мара в тасала, то пък сега и с Фейсбук се заяди да накалвеч колко сме грешни, като използваме Фейсбук. Тук не става дума да ви убеждавам колко сте грешни и така нататък, или да карам виновни, че използвате Фейсбук. Вие правите каквото си искате, просто искам да ви дам информация какви са последствията от това, а вие си изберете дали да продължавате или не. Но смятам, че тази лекция би ви помогнала, а затова си играя да направя. За себе си съм го решил този въпрос, но смятам, че би ви помогнала и в края на краищата дори на един човек да помогне, аз съм се свършил работата, защото това би му помогнало страшно много в неговия личен живот. Преди да почнем, искам така да ви задам няколко въпроса. Сега, повечето от хората, когато им задам тия въпроси, те казват, ясно ми става. Тук нататък те даже няма нужда и да слушат по-нататък лекцията. Но ако искате да... Ако сте взели решението след тия 10 въпроса и ви е станало ясно, т.е. сте разбрали какво става във вас и сте взели определено решение, може да не гледате нататък. Но ако искате да гледате или от учтивост към скромния автор на тая лекция, или от просто чисто любопитство какво ще стане, продължавайте да я гледате. Нека да видим аргументите на всичко това. Така че нека почнем с въпросите. Първо, колко дълго след като станете, се лепвате на Фейсбук или на Инстаграма или така нататък? Второ, а може ли да гледате филм или да четете книга, повече от един час, непрекъснато, без да отивате на Фейсбук и да цъкате? Може ли това да го направите? Трето, може ли, проверявате ли Фейсбук докато ядете, докато сте при себе си? Става ли това нещо? Четири, използвате ли го в църквата? Сте в църква и там говори да говори, като си пееш пенки или кой ли да слуша, аз си гледам Фейсбука, твоите работи съм ги слушал, аз мен не ме интересува. Ако се събудиш през нощта, случва се, лепваш ли се веднага на Фейсбук да провериш съобщенията, да видим кой е станало ушкин, то да те приспи. Хич не приспива, даже възбужда нервната си тя. 6. Смяташ ли се за ощетен и за нещастен, ако примерно цял ден си нямал интернет? Цял ден си нямал интернет, се чувстваш нещастен и ощетен и ще лоша работа ти се е случила. 7. Това е задача, която да направиш. Сами 3 дни, за да бъде честно. И през тия 3 дни с хронометъра се засечи всеки ден колко време си използвал интернет. Примерно първият ден 2 часа, вторият ден 4 часа, третият ден 3 часа. Значи 3 дена, 2 плюс 4, 6 плюс 3, 9, делял на 3, средно 3 часа използваш ти на интернет. Просто засечи и си виж резултата. Друго нищо. Ако те мързи да го правиш за 3 дена, го направи за 1 ден. Да видиш колко време е загубено. После, колко пъти през деня ти прекъсваш определена активност, за да си проверяваш Фейсбука. Проблема с това прекъсване е, че ти не си машина и компютър, която да може да преключва така внезапно от една активност до друга. Мозъкът ти трябва да се приспособи. И тая инерция забавя и двата процеса и става малко кофти, но
Това е друг въпрос. Колко пъти на ден ти прекъсваш определена активност, за да провериш интернет? 9. Колко надолу продължаваш да плъзгаш Facebook? Скролинг му викат, да? Не обичам да използвам английски думи, след като имаме български думи. Или ще говорим английски, или ще говорим български. Продължаваш, нали, да плъзгаш плъзгача надолу, да видиш какво става. Колко надолу и колко дълго продължава това нещо. Последно, така, включваш ли се в дискусии? Спориш ли по интернет? Това последно. Сега, повечето хора, като им задам тия въпрос, те са напълно наясно вече със себе си и те казват, ясно ме. Аз взех решение, така и така. Но нека да продължим лекцията, за да може да има поне някаква аргументираност. Защо, как, да видим процесите, как протичат. Ще е интересно. Просто да се знае. Сега, изследване правено тази година, 2024 година, Instagram има 2,5 милиарда регистрирани хора, които го ползват. Ползватели. От тях средно време на ден от тези всички 2,5 милиарда души го ползват 33 минути. Facebook, това е в Америка, нали вече колко време го използват, американско изследване. Разбира се, в Америка няма 2,5 милиарда души, за Instagram е глобално. За Facebook, американско изследване, подобни резултати, 33 минути. 31,5, 32 минути. Подобно на Instagram. YouTube, 49 минути на ден. Какво да кажем за тия, които и двете използват, и трите. TikTok, 56 минути. Средно сесията трае 11 минути и така прекарване по TikTok 56 минути. Това е напълно загубено време. Сега, за тези от вас, които не считат Библията за авторитет, нека да приемат това, което ще кажа от нея, като някаква мъдрост, като нещо, което ще е интересно да се чуе. Всички знаят, че съм вярваш и за мен това е много голямо богатство в Библията, че имаме. Много хора са били вдъхновени от Библията, много хора я мразят, но тя продължава да вдъхновява и да помага на много хора. Че там ми е казано нещо много интересно. Във второ послание на Петър, 2 глава 19 стих, казва, докато им обещават свобода, те сами са слуги на нападението, на греха. Защото от каквото човек е завладян, на това става и роб, казва Библията. На това става и роб. Значи, ако нещо те владее, ти на това нещо му ставаш роб. Подобно нещо четем и в Римляни 6 глава 16 стих. Не знаете ли, че на когото се предавате, на него ставате послушни слуги? Дали ще е на правдата, дали ще е на лъжата, дали ще е на всичко друго? Ставате послушни слуги на това. Значи, тук имаме зависимост. И тая зависимост, сега ще разгледаме как се появява, защо и станахме роби, как можем да се освободим и какво тая зависимост, какво ни носи. Сега един интересен факт искам да ви кажа. Може го знаете, особено те, които са учили икономика, го знаят много добре. Значи икономистите разглеждат една цена не само като реална цена, това е ти, което плащаш за него, но и като цена на това, което ти пропускаш да направиш, като избираш този вариант.
Значи ви дам много, много прост пример. Примерно да кажем, ти избираш да прекараш ваканция, примерно, на Малдивите, примерно да кажем, струва 10 000 лева, но ти не можеш с същия пари, понеже си ги изхарчал на Малдивите, ти не можеш пък да направиш някакъв депозит за някакво жилище, примерно да кажем. Или да ги използваш, примерно, да си обновиш кухнята. Или да си обновиш банята вкъщи. Значи, ти пропускаш да си обновиш банята, за да отидеш за една седмица на Малдивите. Или да не сложиш депозит, или пък да си купиш нещо друго за тези 10 000 лева. Обзавеждане за къщата и така нататък. Разберете ли за какво става дума? Не само плащаш цената на Малдивите, но и ти губиш нещо. Значи ти когато стоиш и гледаш един тъп филм 2 часа, ти не си загубил само парите, които си дал за този филм, ами ти си загубил 2 часа. През тези 2 часа ти можеш да научиш нещо друго, ти можеш... Ти си кажеш, да, ама то има време за всичко сега, то не може само да учим. Става дума, ако филмът е тъп и ти продължаваш да го гледаш, ясно е, че това време е загубено, ти няма да го върнеш, парите също са загубени, дал си ги да купиш този диск там или каквото ще е. Загубени са. Времето ти обаче не е загубено. В първия половин час ти се усетил, че това е тъпно. Сега продължаваш да го гледаш още час и половина. Разбирате ли за какво стана? Ти си платил и цената на загубените възможности. Това е много важно да разбере. Значи, имаме два вида цени. Това, което плащаме и това, което плащаме като пропуснати ползи. Примерно да кажем, Роналдо и Меси са най-скъп платените футболисти в света. Да кажем, Роналдо прави по 1 милион долара на ден. Да кажем, скромно. Само, че Роналдо или Меси решава един ден да се спести парите от домашна прислужница, да кажем, или от... Економ, и вместо економа да отиде да му прави покупките за храна и готвачката да му готви, той решава той да си направи покупките и той да си наготви. И той спестява за тия 2 часа, да кажем, 40 долара, които ще плати на економ на час, примерно 20 долара, и на готвачката още 20 долара, да решава да спести 40 долара. И така, уха, аз спестих 40 долара. Само че той прави по 1 милион на ден. Той не е спестил 40 долара и ги е прибавил към тия 1 милион. Ами ако ще е 1 милион на ден, то това нещо, значи става около 166 хиляди долара на час е загубил, значи около 330 хиляди долара той е загубил. Разбирате ли за какво? Значи ако на час, прямо 6 часа ден, работен ден, толкова работи да кажем, тези 2 часа е една трета. Значи 330 хиляди долара той е изгубил, за да спести 40 долара. Разбирате ли какво става, когато ти правиш една дейност и губиш друга дейност? Значи трябва много добре това да го разберем. Закона за пропуснатите възможности. Затова искам да ви кажа още начало. Даже ако решим нищо да не правим, някои хора казват, аз имам толкова с много време, сега какво ще ми стане, когато погледам 1-2 часа на Фейсбук. Въпросът е, че създава зависимост. И тази зависимост ми се отразява много лошо. Ни лишава живота от много приятни неща. Така че ще ви кажа, доста смело ще ви кажа, че даже да стоим да не правим нищо е по-добре, отколкото да си изгубим времето на Фейсбук, на Инстаграм и така нататък. Ама защо? Защото неправенето на нищо не е зависимо. Докато да бъдеш в Фейсбук и да скролваш там и да гледаш, да спориш и да таковаш, да гледаш всички тия работи, то те прави зависимо. Не само това, има още много други, много лоши неща, които се случват.
Докато не правенето на нищо, примерно да лениш да спиш. Има един приятел, който казваше, бе, аз камъни ще нося от А до Б и от Б до А обратно, отколкото да се занимавам с такива глупости. За него това беше голямо загубене на време. Един от най-големите проблеми, които създава Фейсбук, е, че тя ни учи, Фейсбук ни учи, да избягваме неприятни заложения. Значи ние знаем, че трябва да се напишем домашното за утре. Ние знаем, че трябва да се наготвим. Ние знаем, че трябва да си изкопаем градинката. Много плевели са излязли. Ние знаем, че трябва да нахраним животните. Ние знаем, че трябва това да направим, това да направим. Обаче все го отлагаме и Фейсбук ни помага в това отлагане и избягване на тези неприятни заложения. Смотрите, то ни помага. А, чакай, тук ми нищо много интересно, я да проверя. И то стана, пък после стана късно. А, то днеска стана късно, а за утре. И утре го забравям и така нататък. Но искам да ви кажа едно нещо много, много интересно и много важно, което е писано през 19 век. Религиозната писателка Елена Вайт, тя казва така. Гласът на задължението е гласът на Бога. Гласът на задължението е гласът на Бога. Хората са чудили на баща ми, Богомил Москов, как така по цял ден като риба стои в басейн, Варненския басейн, и тренира, и тренира, и огромна упоритост, огромна дисциплина, и на 17 години обаче е прият в Националния отбор по водна топка и там е с Никола Ексеров и Иван Славков. Това се дава резултат. Това да киснеш в тая вода постоянно, нали, още от съвсем млади години и да тренираш. Така че задължението се превръща в един момент в удоволствие. Тук нататък може да различим момчето от мъжа. За мъжа, да кажем първо с момчето. За момчето удоволствието е задължение. Ако няма удоволствие в този ден, то се чувства ущетено. Трябва да има някакъв кеф да се направи. Докато мъжа е точно обратното. Задължението е удоволствие. Когато задължението стане удоволствие, тогава сме станали мъже. А когато удоволствието е задължение, може сме на 90 години, но все още сме момчета. Незрялост. Затова тая религиозна писателка Елена Вайт казва, че гласът на задължението е гласа на Бога. Това е много важно да го разбера. Избягването на задължения ни скапва волята, направи едни безгръбначни, едни медузи, неспособни да решаваме житейски проблеми, защото човек без воля е на мекотело. За нищо не става. Винаги се намира задължение, оттам нататък започват и измами, защото той трябва да излъжи, защо не е свършил работата. Разбирате ли колко изглежда така невинно да прекараш няколко часа, нали, на ден глупа и занимания или в неща, които те правят зависим. Обаче, виждате колко сериозни последици почва да има. Разбирате ли? Значи, това ти може да си избереш пътя, по който ще поемеш, обаче не може да си избереш последиците на този път. Така че е много важно ние да го разберем това нещо. Сега нека да се вземем така накратко с неврофизиологията на целият този процес. И тук ще ви дам пример. Говорил съм го и друг път. Това може да гледате лекцията «Какво ме прави човек?». Има и на английски, мисля, и на български. Има «Какво ме прави човек?». В канала ми може да го видите. «What makes you a human?». Ако го няма на български, то тогава ще трябва да научите английски. Хубава лекция, че в тази лекция и този проблем го разглеждам. Значи, има едно течение в психологията, което започва още и с Павлов, края на 19 век и с други психолози. То се нарича бихевиоризъм. От behavior, нали, английски, което значи поведение. И те казват така, ние не можем да видим какво е в човека, обаче не можем да видим какво е в поведението. И като контролираме поведението, ние ще можем да контролираме и човека. И така, че един от най-големите бихевиористи на 20 век, Бур Скинър, той дори стига до там, той е, нали, социален психолог, стига до там, че казва, че обществото трябва да бъде контролирано от държавата, чрез такива стимули и чрез такива наказания, така че да може да бъде контролирано. В
в правилните посоки, според него, които са правилни. Той е марксист, между другото. Нищо, че не е от соцблок. Той е марксист. Даже е възпитал детето си в специална стая, която се нарича Skinner Box, или кутията на Skinner. Че защо я го дам този пример? Значи, сега ще ви дам тук основно какви са особеностите на тая кутия на Skinner, като се използва мишка. Тая кутия, Skinner, кутията на Skinner, тя има съгласно бихевиористската теория, поведението се контролира или чрез награди, или чрез наказания. Има положително активни дейности, положително отрицателни дейности. Пасивно отрицателни и пасивно положителни. Значи, положително активни дейности са, аз ти давам примерно някакъв шоколад, зато и че си го дъгал. Положително пасивни неща, което е, аз спирам примерно да те удрям. Това не правя нещо. Сега, отрицателно активни, това е примерно, някой не слуша и ти го набиваш. Хем е лошо, хем е и прибавяш нещо. Нали? Затова се казва отрицателно активни. И това е активното наказание. Нали? И по този начин поведението се ослабва. Т.е. нежеланото поведение, нали, се елиминира. После имаме отрицателно пасивни. Какво значи то? Отрицателно пасивни, това означава аз на тия няма да ти дам пари повече. Пасивни означава ти премахваш някакъв стимул, а отрицателно, т.е. правиш нещо нещо лошо. И по този начин пак отслабваш нежеланото поведение. Положително пасивни, казахме, нали, няма да те бие, по този начин поведението се подсилва и така е. Може да се разгледате хубаво, да сложите на пауза, да разгледате хубаво този квадрат, да може да го разберете. Сега, то всичкото много хубаво на този квадрат и е идеален да се възпитават кучета, да дават лапа, да връщат. Нали, знаете, аз се занимавам с бултериери и развъждам. Даваш му положителен стимул или въздържаш от положителен стимул, или му даваш отрицателен стимул, или въздържаш отрицателен стимул, и по този начин регулираш поведението. Ма то в Фейсбук е абсолютно същата работа. Фейсбук ти хвърля чехъл, айде сега донеси го. И ти го носиш като послушно кученце. Същата работа абсолютно. Фейсбук ти казва дай лапа и ти даваш лапа там, лайкове, всичко. Просто така хубавото е тренирал с положителни и отрицателни пасивни и негативни стимули. Съгласно този квадрат, който сега разгледахме, че ти ставаш просто едно маничко кученце и правиш точно това, което ти кажат. Смотрите. Сега пак се помислете, кой има интерес да превръща човека в животно. За да стават всички тия работи. Така че тия бихевиористски теории са много хубави за възпитаване на животни и за възпитаване на хора, които са изгубили вече човешкия облик и даже и не се усеща, че са си го загубили, като стават обект на чиста манипулация. По абсолютно същия начин. Прегледайте си, пак казвам, квадрата и си вижте всичките тия неща. То е толкова просто, че е направо стряскащо. Сега, с различните стимули, т.е. ние не можем да контролираме поведението. Сега сложили там тая мишка, я научили, като натисне едно лошче и излиза някаква малка хапка. Излиза. И това парче, хапка, която излиза, мишката изяща. След малко и се прияжда, пак натиска, хоп, пак. И се научава всеки път, като иска, чак.
научи да. След това обаче спреля въобще да излиза стимула да излиза. Мишката натиска 1, 2, 3 пъти, 5, 10, 100 пъти. Най-накрая разбира, че няма нищо да излезе и спира въобще. Да, така. Въобще не натиска. С това направи нещо друго. Научи ли мишката, че стимула ще излезе на първия път и на петия път? Научи ли? Тя какво прави? Натиска един път, 2, 3, 4, 5, излиза. 6, 7, 8, 9, 10, излиза. И се научава. Като иска, натиска 4 пъти и на 5-я път излиза. 4 пъти и на 5-я път излиза. Затова научават на 10 пъти. И на това се научава. Обаче мишката при всичките тия случаи, тя не е зависима. Разбирате? От тия неща. Значи, при положителното реинфорсиране, положителната награда, тя се знае. Натиска един път излиза, натиска втори път излиза. Тя го знае. При спирането на този процес, тя вече не такова, не натиска. При интерваловото награждаване, т.е. по определение на 1 на 5 или 1 на 10, тя се научава. Обаче, най-голямата зависимост се създава, знаете ли кога? Учените са направили променлива частота на излизането на този стимул. Значи, първо ще бъде първия път на първия път, след това на третия път, след това на десетия, след това на 15-тия, стои на 16-тия, стои на 23-тия. Разбирате ли, няма определен интервал, по който мишката да отгадне как ще стане излизането на този стимул. Как това ще стане? И тогава мишката, знаете ли какво прави? Данг-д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 анг постоянно. А сега това да го пренесем в интернет, в Фейсбук. Ти не знаеш кога ще дойде харесването или някое съобщение или някой мъдра мисъл там във Фейсбук или нещо, което те интересува. И ти затова мине са не мине време. Да, Фейсбук. Чакай да видя дали имам лайк. То сме лайк. Интересно. Получаваш удовлетворение. Обаче след това нямаш, то не така да спираш. Защото ако беше спряло изведнъж, ще да бъдеш като мишката. И да бъде спряло завинаги. Ти Фейсбук за нищо нямаш да думаш. Ако нямаш нито новини, нито лайкове там, нали, харесвания, нито съобщения, то за нищо не става. Вече. Но понеже не знаеш кога ще дойдат, то те прави зависим. Виж колко научно паяка е оплел мухата в пайжената си. И след това изпива кръвчицата лека по лека. Виждате? С променливо възнаграждаване. Променлива честота на възнаграждаване. Така че, Това става. Значи, вижте, Бог е направил тая система за възнаграждаване в мозъка ни. И тия неща, които се случват в мозъка ни, ги е направил, за да може да се радваме на всичко това, което се случва около нас. Хубавия изгрев, хубавата музика, общението с Бога, да бъдеш сред природата, едно хубаво... една хубава храна с приятели, един хубав разговор. Нали? Всичко това нали, та радва да го направиш. Бог е направил тази система, за да можеш да изпитваш радост. Сега, тази система се намира между двете полукълба, точно на ръба на едното и на другото. Тя се нарича лимбична система. От френски лимб, което значи на ръба. И тя там действа точно тая система за възнаграждаване на определени неща. Там действат два невротрансмитера. Бог е направил така, че информацията между неврон и неврон да се предава по електрически и химически път. Импулса продължава от един неврон до края на неврона, по аксона, може да си представите един така издатък от неврона и в края той се свързва с друг неврон. Това място между двата аксона се нарича синапс. И в този синапс активираният неврон изпуска невротрансмитър, който се възприема от другия и той се активира и така нататък предава импулс. Това се нарича невротрансмитър и че този невротрансмитър е
допамин. И още един нейротрансмитър има, се казва ГАБА. Ще ги разгледам и двата. ГАБА е отговорен за задръжките. Той е най-силен сутринта и започва да отслабва, през деня да отслабва, докато най-накрая става слаб, много слаб, става слаб през вечерта. Затова хората много обичат вечерта да се напукат хубаво с ядри. И то преди да си легнат, и което е отвратително за здравето. Затова това е една от причините, понеже той нейротрансмитер отслабва през деня. През вечерта е най-слаб. Който не дава способност да се задържа. За задръжките. Бог го направил така, че нали, да може през деня да упражняваме. Не вечерта. Вечерта е време за спане. Така. А другия допамин, който се отделя, когато, примерно, гледаме слушаме хубава музика, гледаме хубав изгрев с приятели, с любимото момиче сме. Нали, други така приятни неща, той се отделя. Значи, между двата неврона има място, което се нарича синапс. И в отделни такива малки сферички, тези малки сферички са пълни с тая течност, която се освобождава и тя достига до другия неврон, който го активира и така действа. Сега в мозъка, в тая лимбична система, има няколко такива ядра на неврони. Не ядро на самия неврон, а ядра, т.е. много неврони скупчени на едно място. Така, ще ги дам, разбира се, опростено, просто за да разберете цикъла как става. Може да се го разгледате и това в интернет го има и в други. Аз съм го учил при професор Джанет Нордан в университета Вандербил в Америка. Бил съм на курсове. Не съм ходил в Америка, но съм просто съм използвал нейни курсове. Тя дава този път. Значи, в едно такова ядро, което се нарича Ventral Tegmental район, то чрез синапс спира в друго такова ядро, което се нарича Nucleus Accumbens Septi. След това отива в орбиталния кортекс, който е точно над очите, зато и се нарича орбитален кортекс. И след това отива в префронталния кортекс. Значи префронталния кортекс и орбиталния кортекс, те са отговорни за планирането, а Nucleus Accumbens Septi и Ventral Tegmental района, те са отговорни за това стимулиране на удоволствието. Значи как става зависимостта и как се получава зависимостта? Значи тя може да бъде физиологична, може да бъде и психологична. Физиологична е, примерно, като се надрусваме с кокаин. Кокаина какво прави? Той кара той неврон да изпуска повече допамин, така че да чувстваме повече удоволствие. Наистина хората, които използват за пръв път кокаин, в първия случай те използват, те чувстват еуфория. Не говоря от опит за това нещо, просто съм чел литературата и така се описа. Загубих един от приятелите си в детската градина, Кристиянчо, като стана ученик на 16 години, се друсваше много, много здраво. Почина момчето от предозиране. Това беше доста далеч. Доста далеч, 84-та година. Горкото момче. Какво става с кокаина? Значи мозъка, когато изпуска този невротрансмитър, използваме удоволствие, това е съвсем така нормална система в нашия мозък, която е направена, Бог да чувстваме щастие. Когато този процес, няма да се хилим цял ден, мозъка използва едно устройство, което прибира остатъка от допамина, отново го рециклира и го вкарва пак в този аксон. Нещо, като да кажем пръхсмукачка, засмуквам между двата неврона в синапса, точно място между двата не засмуква и ги вкарва пак там. Какво прави кокаина? Той блокира тая пръхсмукачка и допамина продължава да се обикаля между двата неврона. Само че мозъка това нещо не му харесва
и започва да блокира рецепторите. Тогава ти си кажеш, то първият път ми беше хубаво, ама сега не ми е много хубаво. Я още по-здрава доза. Я още по-здрава доза и така Кристиянчо умря. Я още по-голяма доза и накрая организмът просто не може да го поеме. Вече от тук нататъка ти не изпитваш удоволствие, ами ти се зависи. Ако не го вземеш, ти се чувстваш нещастен. Сега, това е ужасното нещо с Фейсбук. Ако за един ден с капя връзката и такова, ще ти нямаш Фейсбук, край ти се чувстваш страшно нещастен. Взеха на гитето играчките. Сега, това ако беше зле, има две ужасни последици, които искам да ви кажа. Първата е, естествените опиоиди започват да бъдат намалявани в мозъка. Като кажа опиоиди, това не са опиум, които вземаш. Това са вещества в мозъка, които са направени, за да могат, когато те боли нещо, те отиват там, за да не чувстваш толкова много болката. И мозъка започва тях да ги намалява. И когато тя ги намалява, човек, разбира се, става по-чувствителен на болка. В залата, като ще трябва да вдига или като трябва да тренира карате, нали, леко да го пикнат и вече вдига голяма аларма. Не може да натиска толкова здраво, нали, защото пък усеща болка. Става много чувствителен на болка. И това го прави много раздразнителен. Уморява се бързо, защото болката става повече. Докато при нормалните хора, нали, те могат болката леко да е превъзмогна, да е такова, нали, не са толкова чувствени. Но другият стана толкова чувствителен, че имахме един със студент, аз му виках пешо Пришката. Защото Пришката, където и да я пипнеш, тя такова, той се караше със всеки. Кото и да кажеш, мама, но на обратното. Нали. Има и такива хора, нали, които ядат скандали, не могат без да дигнат някой скандал или да направят някой... Някой спор такова да се карат, не могат. И че стават хората такива, раздразнително. Това е първата последица. Втората последица е най-лошата. Започва да намалява чувствителността към допамин. Значи има хора, които вече са отървали от наркотиците, вече не използват наркотици, обаче, вече тая система е скапана. Тя е развалена. И мозъка става нечувствителен на допамин, така че ти четеш хубава книга, да си чел преди. Гледаш изгрева на слънцето, гледаш луната, сега гледаш някакъв камък. Разбирате? Слушаш вълните, слушаш птичките, даже те дразнят. Ужасно нещо. Това са дългосрочни последици и някои от тях са необратими. По същия начин, в по-малък мащаб това нещо става и с интернет. Не с интернет, като цяло с Facebook, социалните платформи, които използваме. Те направят зависими, накрая ще вече другите неща не ми правят удоволствие. Даже не може да четем една книга или да гледаме един хубав филм, кажем един час постоянно трябва да цъкаме там и да гледаме какво става. Това е ужасното нещо, което се случва и с което искам да предупредя. Друго нещо, което се случва е, че понеже това скролване надолу, то са стотици съобщения, стотици постинги, то мозъка не може да се концентрира. И не мога да запомня. И всички ти харесвам, ама той много интересно, ама той такова, дай. И понеже толкова много ни минават през погледа, ние не мога да се концентрираме. Камо ли да запомня? И поради това, че не можем да запомним, то няма как да запомним, паметта пада. А когато паметта пада, нали, това е себепричинена деменция. Почваме да се причиняваме, сами да се причиняваме неща, които би трябвало да ни се случат на 80 години и си ги причиняваме на късме на 30. Знаете приказката, нали? Старост в лес, акъл из лес. Само че сега какво стана, хората не могат да помнят съвсем обикновени неща, защото Фейсбук е научил да не помнят. С този скролване надолу, много, много съобщения, много чудо, кое да запомниш по-напред.
И хората казват, ама аз нямам време да уча, нямам време да, да запомня той и нямам да тако. Е, Дари, ама аз как имам време, примерно, да за тия, които ходят на църква, да се науча съботния урок, примерно, абсолютно на Исус, както ни казва религиозната писателка пак Елена Вайт, научи го на Исус, особено тия библейски стихове, най-важните ги научи на Исус. Как така, той най-го имам от 34 години. И мога да го правя. Макар, че паметта ми не е толкова силна сама по себе си. Но с упражнението и с това, че нямам Фейсбук, аз имам Фейсбук, ма не го използвам да скролвам. Използвам го или да продавам това, или да се рекламирам, знаете, нали, развъждам бултири. И това, но и да честите някой рожден ден, ако дойдем. Но не скролвам. Въобще не скролвам. Не се занимавам с това. И нямам Фейсбук, имам свободно време. Така че мога да го използвам. Имайте предвид, че интелигентността се гради, интелекта се гради върху паметта. Няма ли памет, няма интелект. Затова, като удари Алцхаймер и деменция, то няма никакъв интелект вече. Веднага ще видиш даже с хора, които говориш и които съм зависими от Фейсбук, от Инстаграм, от тия работи. Те даже не помнят какво си им казал в предишните 5 минути. Те си имат, нали, собствени планове, като говорят с тебе, и това, което го казваш ти, те въобще не го чуват. Те само искат да чуят да на това, което те ще кажат, да го направиш, да те контролират. Да направиш това, което те искат. Другото нещо въобще не ги интересува, каквото им приказваш. Като си пееш пенки, или кой ли те слуша. Не? Проблема е, че хората се превръщат в зомбита. По това начин. Те въобще не може да се направи никакъв диалог с тях. И освен това, както ви казах, това нещо с допамина в мозъка, с наркотиците, нали? Това е краен. Краен, нали? Но Фейсбук действа по същия начин. Технологията е същата. И Библията ни казва, нали, в Ефесяни 4:19, те станаха, каза, те се закоравиха, Ефесяни 4:19, и се предадоха на разврат да практикуват всякакъв вид на нечестие с постоянно желание за повече и повече. Разбирате? Желанието от повече и от повече идва от това, че вече не се задоволяваш с малкото. И ви го обясних как става. Блокирането на този механизъм, който прибира обратно допамина. Още и още и още и още. И вече то не е удоволствие, ами като не го вземаш, става мъка и трябва да го вземеш, за да махнеш мъката. Е, това ли е свободата, за която говорих? 2 Петро, 2 глава, 19. Обещават им се, ами сами са роби на греха. Ставаш роб. Това е цялата работа. В църквата, стоят в църквата, там говорите да се приказва. Кога ще ми приказваш, аз тези работи ги знам? И цъкат си, цъкат си, цъкат си, цъкат си. Съборил се, още не са съборил. Айде, трябва да види във Фейсбука. Отива в тясната стаечка там при себе си. Стои половин час, хората чакат отвънка. Айде бе, айде излизай, какво стана бе? Падна ли там, какво направи? Чакай. Пък той е човека Фейсбук. Вие хората се правят извинения, обаче казват, нали, има това интересни неща по Фейсбук, сега трябва да видим той, но и, нали, да сме в час с времето, нали, да видим какво е. И се правят извинения. Ама работа свършва, работа става недосвършена. После викат, ама аз нямам време. Нямаш време, ама цял час на ден на TikTok. Ами че вземи той цял час на TikTok, вземи да учи един английски, бе. Ако не знаеш английски, то цено ти си в някакво затънтено място, в някой планина, дето за нищо не става. С български за никъде. Каква информация има в България и кой ти я дава тая информация? Информацията за всичко, което става в света, наука, литература, изкуство, всичко е на английски. И ако не знаеш английски, то цено се ограничил, си отишъл в някой забутано село и там се заключил сам и цено нищо не. Ами един час на ден да учиш английски. За 6 месеца щеш да го научиш. Нямаш да го приказваш като Шекспир, ама щеш да го знаеш и щеш да можеш да си четеш сам статии и така нататък.
по един час на ден, който си изгубил на Фейсбук. Къде отиде това време? Къде отиде? Безвъзвратно. Видяхте ли каква е цената на пропуснатата полза? Видяхте ли за какво ви говоря? Сега, нека да ви кажа и също какво казва тая религиозна писателка, пак Елена Уайт, за технологията на греха. Първо казва тя, и започваме да не правим неща, които трябва да направим. Знаем, че нещо трябва да го направим, обаче пренебрегваме. Значи, първото е пренебрегване. Какво става с Фейсбук? Фейсбук се използва като извинение, за да не извършим нещо. Пренебрегваме това нещо. Фейсбук много помага в това отношение. И стимулира мързала, разбира се. Значи, знаем, че трябва да направим нещо, го пренебрегваме. Второто нещо, намираме оправдание на това, което сме направили. Почваме да търсим. Ама аз отивам в кръчмата, за да видя приятеля. Отивам в кръчмата, за да пи, не да види приятеля, ама той му е извинението. Намира си извинение. Първото е пренебрегване на задължение. Второто е намиране на извинение за това, което правим, което е грешно. О, аз съм на Фейсбук, ама чакай се, днеска трябва да видя той, той иска. Много интересно, така и така. И третото нещо е вече гордост с неправилните неща, с греха, които трябва да правя. Ама ти знаеш ли аз колко мога да изпия, е? Ама ти знаеш, че аз карам с 250 и никой не мога да въхвани мене. Разберете? Пренебрегване, извинение или оправдание и гордост вече накрая. Страшна работа. Въпросът е, че греха не се движи с равномерна скорост, но той се ускорява, понеже той е сила. Греха е сила. А всяка сила, както знаете в физиката, причинява ускорение. Значи тя се ускорява. Ако сте на едно, не се безпокойте, ще дойде две. Ако сте две, ще дойде три. Там нататък ни ставаме едни роби, и където надръпне дявола вече на танца. Обичаме така и да усетим греха, макар че да не го правим, така като го погледнем в някои така по-интересни снимчици или по-интересни мисли, така просто да го погледнем така малко. Ние няма да го направим, а такова ми. И в резултат на това ние започваме да свикваме с греха. Сега, тук обаче ни се казва в 2 Петро, 2 глава, там ни се казва, че имало един праведен човек, име Лот, който душата му се е измъчвала, като е живял в този покварен град Содом, като е гледал постоянно тия неща. Измъчвала му се душата. А нас душата е защо да не се измъчва, като гледаме такива приятни работи? Представете? Защо да не се измъчва? И тая игра с греха започва да не създава допълнително още повече зависимост за други работи обаче. Защо? Защото Притчи 25 глава 28 стих казва: той, който няма контрол върху духа си, е като град, който е с счупени стени, без стени. Значи, като няма стени, всякакъв грях може да влезе вътре. Вече няма контрол. Виждате какви отвратителни последици Фейсбук направи. Сега, за споровете по интернет. Много хора обичат да спорят по интернет. Дали ще е за любимия отбор, за любимата партия, за любимата личност, за любимия футболист, за любимия актьор, така нататък. Те почват да се карат със всеки. И почват да хвърлят кал по него, той хвърля кал по тях. Вместо да слушат аргументите, те започват да се карат. Нито един е печелен, нито другия. И то е както участието в олимпийски игри за бавно развиващи се. Дори да спечелиш, пак ще останеш бавно развиващи се. Значи, спомням се преди така доста време, бях предложил във Фейсбук да се смени името на морското училище Никола Йонков Вапцаров, да се смени на капитан Добрев, който е нали, с торпедоносца Дръски, той удря Хамидия. Да се смени. Първото нещо, Вапцаров е
литератор и така нататък, веднага ми се нахвърлиха старите комунисти. Веднага ми се нахвърлиха и скочиха. Един искаше даже да ме бие. Кога я прави, нищо не може да отговоря. И си казва, трай се, защо се занимаваш с такива работи? И затова най-добре влези, да не тръгваш в такива дискусии, защото това е едно голямо блато. Единия хвърля кал и другия хвърля кал. То и дори да спечелиш като той дете от тези специалните олимпийски игри. Пак ще останеш бавно развиващ се. Или както казва Бърнард Шоу, не да спориш с прасе, хем ще му направиш на него удоволствие, хем и ти ще се окаляш. Така че Фейсбука научи на такива дискусии да може да ги приеме, за да можем така, нали, да потвърдим егото си. Нали? Колко съм умен аз, какви аргументи имаш, така и така, но ти знаеш кой съм аз, така нататък. Добре, как да се изцелим от тази болест? Първото нещо, просто е изхвърля. Просто го изхвърли го. Няма да умреш. Обещавам, че няма да умреш. Спри да го правиш това нещо. Второто нещо, понеже ще се отвори много време, нали? Да запълниш този вакуум, направи третото нещо. Планирай си деня. Какво ще стане в този ден. Тук от този до този час това, от този до този час това е така. По приоритети направи си това. Има една много хубава моя лекция за точно това, нарече се твоя ден. Намерете я в канала ми и я вижте точно за това. Между другото, за три исках само да спомня. Планираното удоволствие и планираното задължение са много по-приятни, отколкото не планираните. Така че планирай. Разбира се, неща могат да се случат. Може някой да ти се обади изварено. Неща се случват, ама тези неща не се случват всеки ден. 4. Намери смислени неща да правиш, които наистина възнаграждават, примерно да научиш английски, да тренираш нещо, да поплуваш, да побягаш, да гледаш някой образователен филм. Аз това е към научете английски, защото ако не знаете английски, нито ще може да има толкова богат набор от примерно такива образователни курсове, книги и така нататък, които ще обогатят живота толкова много. Аз само на телефона си имам стотици книги. Имам и такива образователни филми, също така и класическа музика, приятно. Не ви карам да слушате класическа музика, ако няма харесвате. Нали? Слушайте си каквото ви харесва, но занимавай се неща, които просто възнаграждават, а не просто е така празно изгубване на време. Както казваш един мой приятел, нали, ние убиваме времето и времето не убива. Това време не мога да го върна. Колко години ще живеш? Оде знаеш, че днес не ти е последния ден. Нека се ценим времето. Намерете удоволствия, които не ви правят зависими. Примерно катерене, животни, нещо занимание в градината, учене на нещо. Намерете си удоволствия, които ваше удоволствие, които ви правят удоволствие, обаче, които не ви правят зависими. Това е много важно. 6. Определено. Това е много важно. Упражнявайте тялото си ежедневно. По-малко, обаче го упражнявайте. Това не само създава оросяване на мозъка, но това създава и дисциплината. Аз ставам всяка сутрин в 4 часа и тренирам карате до 6 часа. Включително и клякане на един крак, 46 лице, опоре на една ръка, има видеота, може да го гледате. Както съм на 56 години. Нали, шпагати, така нататък. Всичко това го правя. Като звъни алармата, аз не стоя в леглото. Сутринта в 4 часа звъни. Ставам, веднага ставам. Първото нещо е да кажа на Бог да ме благослови през този ден, да предам себе си на Бога и става всичко по-нататък. И последно, ящи здравословно. Защото ако не едете здравословно, ако едете храни, които създават зависимости, то тая зависимост по
вече по психологичен път, а и по физиологичен път ще създаде проблеми в мозъка, които ще го правят по-уязвим на други зависимости. Аз, примерно, мога да ви кажа, че имам два пъти на ден, сутрин, след тренировка и на обед и край. От четвъртък, обед до събота, сутрин, нищо няма, само пия вода. Между яденията нищо няма. Просто това. Така че, не казвам да го правите и вие това, но вечерното ядене не е добро. Не е добро. Създава проблем. И ще ви създава проблем. Така че всичко това, което ви казах, ако искате да го направите, вие ще се освободите, ще имате повече време. Най-важното, ще бъдете в контрола в себе си и наистина Бог да ви помага с Негова помощ, всички тия неща да ги приложите и да можем постоянно да имаме просто един по-хубав живот. Исус казва в Йоан 10:10, дойдах, за да имат живот изобилно, а не да хората си мислят, че християнския живот е някакъв мижев живот, там монаси са кръстят, идат Бог по цял ден. Глупости. Християнския живот е живот на радост, мир, щастие, любов, така нататък. И всички тия неща, Бог не е създал ние да бъдем щастливи, Той иска да бъдем щастливи. А Той, който иска да ни направи роби, е другия. Е противника му дявола. Така че нека да не се предаваме в ръцете му и да направим всичко възможно, да се отървем от тия зависимости. И тогава живота ни ще бъде по-щастлив. Това го вярвам. И вярвам, че вие с Божията помощ може да го направите. Благодаря за вниманието.